Кооператива е много популярна в света стопанска форма. Интернационалният кооперативен алианс съобщава, че кооперативите в света имат над 1 милиард членове, в тях са заети близо 1 милиард и 500 милиона души и дават прехрана на повече от 3 милиарда човека към половината население на света. А какво всъщност представлява кооператива? Това е автономен съюз на лица, които доброволно сътрудничат за общи социални, икономически или културни цели. Кооперативите съществуват от вече близо 200 години. Те имат по-дълъг живот от търговските дружества и функционират във всички области на икономическия живот. Кооперативният модел се адаптира непрекъснато към променящите се условия, но същевременно възникват и иновативни форми на коопериране в отговор на новите икономически и социални потребности. Точно такава потребност са социалните кооперативи, представляващи нова форма за коопериране, която пряко се фокусира върху колективните ползи. В Италия, където този тип коопериране е особено разпространен, през последните 2 десетилетия социалните кооперативи са се превърнали в ключови партньори в рамките на социалната схема. От създаването си, социалните кооперативи в Италия са регистрирали средногодишен темп на нарастване между 10 и 20%. В Европа най-много кооператори има точно в Италия – 12 милиона и 600 хиляди души. Добрите практики в социалното коопериране в Италия ще е темата в следващите минути. Започваме с една голяма организация, която има богат опит, вече 30 годишен в социалната тематика. Това е социален кооператив Questa Generazione в туристическият и курортен град Комо, който се намира само на 45 км от Милано. Буквално името на кооператива означава това поколение. Точно това е цялостната идея на организацията – грижата за всяко едно настоящо поколение. Андреа Ливерти е антрополог по образование и отговаря за подпомагането на имигранти и чуждестранни граждани, които се озовават по един или друг начин на територията на Италия. Социален кооператив Questa Generazione è създаден през 1984 година. La cooperativa ha iniziato, quando è stata fondata, si è occupata di affitto di biciclette per girare la città di Como, per il centro storico. В началото на откриването си кооперативът се е занимавал с отдаване на колела под наем за обиколки из историческия център на Комо, като с годините е изменил изцяло дейността си. Това е социален кооператив от тип А, който се занимава с услуги, свързани с потребители или граждани от социалната сфера. Има 3 основни области на дейност. Междукултурните услуги, предлагани в областта на Комо, услугите свързани с подпомагане на имигрантските семейства и граждани и тези за подпомагане на италианските граждани, нуждаещи се от съвети относно имигрантите. Работим с училища, социални служби, здравни отдели, както и с частни лица от областта. Кооперативът предлага услуги, свързани с подпомагането на деца и подрастващите. Ръководим 4 ясли в провинцията на Комо, както и игрални пространства, които майките и децата могат да посетят в свободното си време и да играят с възпитателите и аниматорите. От друга страна, кооперативът предлага и услуги с образователен характер за малцинствата и семействата, които имат проблеми от този характер. В тази връзка работим с общините и малцинствата в района, като това са общинско-социални услуги, насочени към проблемите на малцинствата в Италия. Друга дейност в детския сектор е тази, свързана с подрастващите и по-конкретно с предпазването им и съветването относно злоупотребата с алкохол и наркотици. Poi altro intervento dedicato nell'area infanzia sono quelli appunto rivolti all'adolescenza. Sono interventi di prevenzione e consulenza in merito all'abuso di sostanze come droghe o alcol. Questa Generazione е кооператив, който участва в системата АКЛИ, спонсорирана е от АКЛИ Комо и е част от конфкооперативите на Комо. Конфкооперативите представляват конфедерация, обединяваща различните кооперативи в Италия. Освен това, има членство в кооперативния консорциум Солко.
Самият Андреа Ливерти е вече 10 години член на Questa Generazione, а работи в кооператива от 1999 година. Poi un altro settore della cooperativa è quello dell'orientamento e l'inserimento lavorativo. Друг сектор на дейност на кооператива е този на работното ориентиране и внедряване. В тази си дейност работим в тясно сътрудничество с СОКО КОМО и консорциума Местери. Работата се състои в ориентирането на работната среда на хора без работа, които са неблагоприятствани по една или друга причина, като например бивши затворници, инвалиди, т.е. хора с здравни сертификати, които се нуждаят от специална помощ при намирането на работа, както и в подпомагането на двата фронта, т.е. не само на кандидатите, но и на компаниите, които имат нужда да бъдат подготвени преди наемането на този вид безработни. Част от тези услуги включват напътствие и насоки при оформянето на професионални автобиографии, както и други ориентировъчни необходимости, свързани с намирането на работа. Кооперативът се занимава с други дейности. Преди 3 години, например, създадохме междукултурен център Centro Interculturale Arco Iris, който се занимава с дейности от международен характер и по-точно с езиково-културни медиации в района, с събития посветени на интеркултурата, с курсове по италиански за чужденци, както и с курсове по чужди езици за италиански граждани. Например, организирахме курсове за изучаване на арабски, китайски, руски, испански и английски език. Друг проект, реализиран от кооператива, е клиниката Nuove Parole, която предлага психологическа и психотерапевтична помощ, като също така организира специализирани образователни мероприятия. Poi un'altra attività fondata dalla cooperativa è il consultorio Nuove Parole, che si occupa è uno spazio clinico che si occupa di interventi psicologici, di psicoterapia, di interventi educativi specialistici. АКЛИ, което е Християнска асоциация на италианските трудещи се, възниква на национално ниво през 1944 година, а през 1945 и в Комо по инициатива на църквата, като обединение между работниците и християните и се основава на вярата във възможностите на труда и на истинската солидарност. Тази асоциация е сдружение на християни и трудещи се, които чрез мрежа от клубове, услуги, фирми, проекти и конкретни асоциации допринася повече от 60 години в изграждане на основните връзки на обществото чрез насърчаване и развитие на демократични форми на участие. Като част от АКЛИ, Questa Generazione участва в множество големи проекти. Rispetto agli ultimi a dei progetti di rilevanza della cooperativa, almeno dove sono stato coinvolto io in qualità di operatore o coordinatore, possiamo Някои от значимите проекти, в които съм участвал като оператор или координатор, са проектът Интегрирана комуникация. Това е проектът, имащ за цел интегриране на новодошлите чуждестранни имигранти. Създадохме тук в седалището на кооператива едно многоезично информационно гише, което сме нарекли мултиезична информационна точка, именно с цел ориентиране и информиране на новодошлите в страната, следвайки по този начин закона за интеграцията. Този проект обаче се разшири в други още по-интересни насоки. Имахме 3 партньорски асоциации за граждани на Турция, на Молдова и на Гана, които посрещнаха гражданите от тези страни, които бяха попаднали по една или друга причина на територията на Италия. Като така тези асоциации станаха оператори на проекта. Друг от проектите е свързан с радиопредаване по радиостанция Чао Комо, Здравей Комо, на италиански и на други езици с цел информиране относно законите за имигранти. Друг важен проект, по който работихме, е този, предназначен за подпомагане на Северна Африка вследствие на така наречената арабска пролет, предимно с фокус върху Либия и Тунис. На италианските пристанища пристигнаха 35 000 души, които бяха избягали от военната ситуация, като от тях 170 души предимно от Либия, но също от Африка и Пакистан. Бяха поети от АКЛИ. За тези бежанци осигурихме посрещане и помощ с настаняването и осигуряването на храна.
както и с внедряването им в работната среда. Организирахме също и обучение по италиански език от езиково-културно естество. Накрая излъчихме и документален филм под формата на интервюта с хора, които бяха участвали в посрещането на имигрантите, както и с самите имигранти, като целта на филма беше те да споделят мнението и впечатленията си от реализирането на този проект. Da mangiare, ma anche inserimento lavorativo e insegnamento di italiano, di mediazione linguistico-culturale. E per finire abbiamo realizzato un documentario intervistando le persone, i protagonisti, sia chi accoglieva e chi è arrivato, sull'esperienza di questa accoglienza. Кооперативът има 35 члена, като от тях 34 са членове служители, а един е член, работещ на доброволни начала. Още 35 човека работят за кооператива като служители и свободно практикуващи, които обаче не са членове. Заедно с тях екипът на Questa Generazione се състои от общо 70 човека. Професионалните фигури, които работят тук, са възпитатели, психолози, социолози и консултанти, специализирани в образователното и учебно ориентиране, аниматори, езиково-културни медиатори и учители по езиково обучение за хора, които имат нужда да учат чуждестранен език. Една от тези професионални фигури, които работят главно с имигранти, е психологът-терапевт Марика Оливия. В Questa Generazione тя работи като съветник в проекти, обхващащи голяма част от провинцията на Комо и насочени към училищата, социалните структури, свързани с подпомагане на различните малцинства, както и към невропсихиатричните заведения, занимаващи се по един или друг начин с чужденци. C'è molto il fatto che devi essere sempre in discussione con te stesso e con gli altri. All'università purtroppo. От всичко най-много ми харесва факта, че трябва постоянно да бъдеш в дискусия със себе си и с другите. За съжаление, в университета често при преподаване на социални науки се използват грешни постулати, което по-късно при професионалната реализация води до грешно вземане на решения за живота на другите. Работата с чужденци задължава човек да оспорва постоянно собствените си гледни точки, да приема тези на другия, като този вид умствена нагласа е полезен при работата с всякакъв тип хора, а не само чужденците. Що се отнася до тях, проблемите, които имаме, са огромните трудности, съществуващи в днешни дни, свързани с истинското включване в обществото, поради кризата в социален, политически и икономически аспект. В семействата трудностите са свързани с разликите в културните ценности, които се формират в различните поколения. Често се изправяме и пред друга голяма трудност, която не засяга толкова работата с чуждестранните граждани, а по-скоро тази с колегите, които са по-стриктни и по-малко отворени към разбиранията на другите и не успяват да опознаят истински техния начин на разбиране на света и живота. Che sono più rigidi e meno aperti a una comprensione dell'altro attraverso una reale conoscenza del suo modo di intendere il mondo e la vita. АКЛИ представлява сдружение, което се е заело с промотиране на дейности в полза на обществото, широко разпространени и организирани на територията, на която работи. АКЛИ насърчава дейността на работниците, възпитава и насърчава активно гражданство, защитава, помага и подкрепя гражданите, особено тези, които са в състояние на социално изключване или в риск от социално изключване. Асоциацията в момента има около 950 000 членове в Италия и 8000 местни структури, в това число 4000 клубове, 21 регионални и 105 провинциални служби. Потребителите на техните услуги всяка година са повече от 3,5 милиона души. Една от областите, които са застъпени в дейността на АКЛИ, е грижата за възрастни хора. Кооператива АКЛИ Солидарност и услуги е създаден през 80-те години и се занимава предимно с такива услуги. La nostra cooperativa ha negli anni gestito diverse case di riposo per anziani. През годините нашият кооператив е управлявал различни почивни домове за възрастни. Организирал е и е предлагал помощните си домашни грижи на територията на Комо и провинцията и в момента ръководи общински почивен дом в Лецено. Почивният дом се казва Вила Читерио и в него са настанени 32 възрастни, като домът представлява изцяло общинска структура.
Освен това, ръководи още една структура – резиденцията Мика, която е общежитие за самостоятелни възрастни хора и има капацитет от 25 места. Ръководи и още една структура, която не обслужва възрастни, а е насочена към работници и студенти. Представлява общежитие или хотел на ниски цени, специално за хора, минаващи през Como, като предлага възможност за престой на достъпни цени. In particolare che sono di passaggio sul territorio di Como, offrendo la possibilità appunto di avere un alloggio a prezzi economici. Кооперативът е част от конфедерация от кооперативи в провинцията на Como. В тази връзка участват в проекти съвместно с други кооперативи и звена на територията на Como. Звената, с които те работят, са или обществени и съответно директно обвързани с общинската администрация или частни. С други думи, други частно-социални кооперативи или частни лица. Но дори и тук, където нещата са добре подредени и направени, имат своите трудности. Certe volte vengono fatte delle richieste alle quali noi non possiamo rispondere, oppure per le quali dobbiamo stabilire se i nostri servizi sono adeguati o meno a quella domanda. Понякога към нас биват отправени специални въпроси, на които не сме в състояние да отговорим или заради които се налага да преразгледаме услугите си и да преценим дали те са адекватни за конкурентното изискване. Друг вид затруднения, с които се срещаме, са свързани с управлението на персонала. Нашият кооператив се състои от 50 служителя, като по-голямата част от тях са жени и повечето от тях работят на непълно работно време. Това е с цел удовлетворяване на техните семейни, майчински и обществени задължения. Понякога управлението на персонала може да бъде проблематично, но макар да сме ежедневно изправени пред трудности, те винаги са разрешими. Според мен, силата на кооператива е именно в подкрепата от страна на административния съвет, както и в приноса на различните хора, работещи в нашата сфера на дейност. Някога се случва да се окажем в затруднено положение при вземането на решение. Това е напълно нормално, след като всеки има своята автономност, специфична за структурата, която управлява. Но дори и да се изправим пред големи трудности, винаги е на лице възможност да ги споделим с другите членове на административния съвет. При съвместната, както и при индивидуалната дейност с държавните администрации, съществуват също трудности от различно ниво, като нивото варира в различни общини. В района има общини, които са много съпричастни, ни помагат и подкрепят нашата дейност. Съществуват обаче райони, които отказват да ни помогнат и така затрудняват работата ни. Като цяло опитът ни може да бъде дефиниран като положителен. La nostra esperienza, io credo, sommariamente si possa definire positiva. Изграденият от Акли Солидарност дом за специални здравни грижи Вила Читерио в Лецено има капацитет от 33 легла за несамостоятелни възрастни хора. Това е една много малка структура в сравнение с стандартните структури за настаняване на възрастни в района. Този факт има положителна и отрицателна черта. От една страна трябва да бъдат много внимателни от гледна точка на икономическото управление. От друга страна е голямо предимство от гледна точка на взаимоотношенията, които се изграждат между хората в дома. Le attività che vengono fatte all'interno della struttura da qualche anno a questa parte sono indirizzate a rendere. От няколко години дейностите, извършвани в тази структура в този район, са насочени към осигуряване на достъпност и отвореност на дома за хората от околността. Идеята е гостите да не се чувстват изолирани и забравени от всички, а да има един сборен пункт, около който могат да се обединяват подрастващи, други възрастни или роднини и така можем да намерим допирна точка на взаимовръзка. Трябва да кажа, че успяхме да постигнем целта си и това е нещо много хубаво, защото осигурява доброволното участие на много хора в рамките на структурата, както участието се състои най-вече в осигуряване на компания за гостите. Най-важното е за един възрастен човек да може да запази дори и минимални взаимоотношения. Като трябва да се има предвид, че нашите гости са в доста неблагоприятно здравословно състояние. Много от тях страдат от деменция в различна степен, затова е важно редовно да им се осигуряват известно количество преживявания и спомени,
за да може този процес да е успешен. Трябва да отбележа, че това не е в никакъв случай изискване от местните стандарти, но според нас е една много важна дейност. По този начин, макар да са потънали в мислите си недостъпни, възрастните успяват в някаква степен да усетят атмосферата около тях. Затова, когато роднините им дойдат на посещение, ги намират по-спокойни и така могат да останат до тях без да страдат или плачат, като просто приемат този момент на взаимност. Така се наблюдават видими подобрения в състоянието на болните. Сградата на дома е построена през 18 век. Била е господарска вила на маркизите Читерио, която е закупена от общината на Лецено преди повече от 15 години и реорганизирана като дом за възрастни, нуждаещи се от чужда помощ. Като общински имот, тази структура е била изправена пред известни строителни ограничения, но въпреки това е била успешно реставрирана според изискванията за настаняване на несамостоятелни възрастни хора. Структурата е акредитирана от областната управа на Ломбардия. В този дом работят 30 служителя, като в това число влизат и чистачите, перачите и готвачите. За капацитет от 33 гости, това е доста добра бройка. Sempre dal punto di vista gestionale lavoriamo secondo un criterio di От гледна точка на управлението работим по така наречения критерий за екип. С други думи, индивидуалните решения, разпределени според броя на гостите, се взимат от така наречените мултидисциплинарни екипи, които от своя страна подготвят план за домашни или здравни грижи. Имаме също аниматори, но това не е истинската им длъжност. Те са по-скоро фасилитатори на взаимовръзката между настанения възрастен човек и роднините му и евентуално между госта и обстановката около него. И suoi familiari eventualmente l'ospite e tutto il resto di quello che lo circonda. Основният ангажимент на Акли, записан в нейната конституция от създаването и до днес, е разпространението на нейните принципи и дейност дори извън страната. В момента асоциацията присъства в почти 40 страни по целия свят, с натрупания си опит и нови инициативи. Тя е част от традиционната и все по-живо присъстваща по улиците на Италия имиграция към многогодишния и вече установен опит на побратимяване, на сътрудничество и социално развитие по границите с Европа, с страните от изтока, Балканите, с бившите съветски републики, с Гърция, както и с Южна Америка, Мексико и Африка. Акли изпълнява огромно количество дейности, а със сигурност грижата за възрастните хора е една от най-благородните. Dunque, rispetto al futuro della nostra cooperativa, noi cerchiamo di fare una lettura dei bisogni per capire man mano. Относно бъдещето на нашия кооператив, ще се опитаме да разчетем нуждите, за да видим дали вървим напред с дейността на структурите и услугите си, за да разберем какви могат да бъдат новите полета за дейност. Не е лесно, но е много важно. Важно е също нашите служители да отделят известно време и да се опитат да дефинират бъдещето на кооператива. Един от аспектите, на които искаме да отделим повече внимание, са домашните грижи за възрастни, но без да се ограничаваме само в структурите на почивните домове. Di assistenza domiciliare nelle loro abitazioni, in modo che loro abbiano la possibilità di rimanere a casa il più a lungo possibile, prima di invece lasciare la loro abitazione. Социалният кооператив Гара Бомбо е реализация на идеята за екологично социално равенство. Създаден е през 2006 година по инициатива на 7 вече съществуващи от години и активно работещи магазинчета на местни производители на територията на провинция Ломбардия, като Il Ponte в Канту, Гара Бомбо в Комо, Мондо Еко в Гуанцате и други. Идеята да се обединят в единен субект възниква в рамките на положителен опит от срещите и диалога помежду им, при техни участия в търговски панаири и изложения за насърчаване на местното производство на територията на Сото. Първоначално централата на кооператива е в Милано, после слиза към Лаго, а сега е в Комо,
в една зона с доста централно местоположение. Гара Бомбо притежава един изключително интересен старинен магазин, който работи по системата за справедлива търговия. Commercio ecosolidale, guardo lei che così faccio prima. Commercio ecosolidale vuol dire pagare il giusto prezzo di ogni prodotto. Dietro ogni prodotto non c'è sfruttamento. Справедлива търговия означава да се заплати реалната цена за всеки продукт, без да се извлича печалба. Да се запази достоинството на всеки човек, уважението към хората, към природата и най-вече към жените. Имаме хранителни продукти, придобити вследствие на справедлива търговия, като подправките са от или Мадагаскар, или от Шри-Ланка, но най-вече получаваме хранителни стоки от Индия и Тайланд, като имаме и продукти от Либера. Това е асоциацията, която притежава конфискуваните от мафията земи. Оттам идват виното, пастата, които след това продаваме. Доставят ни се също така занаятчийски продукти от затворническата икономика. Това са стоки от вълна, произведени в затвора на Генуа, като по този начин жените научават занаят и при излизането си от затвора се интегрират много по-лесно на работния пазар. Освен, че е полезна, тази дейност също ги прави много щастливи, тъй като в магазина биват продавани продукти, които те са изработили. Това доставя голямо удовлетворение както на тях, така и на производителите от цял свят, които се радват да видят стоките си изложени в нашия магазин. При ръчно изработените продукти се държи на традицията, културата и вкуса, като само в някои случаи се изисква изработка на материали в по-големи размери, защото по традиция биват изработени в по-малки от стандартите за Италия размери. Mentre dell'artigianato si rispetta proprio la loro tradizione, la loro cultura, per cui non viene, al limite viene suggerito qualcosa per le taglie, perché le facciano più piccole, però per il resto si rispetta il loro gusto. Стоките в магазина на Гара Бомбо идват от най-различни краища на света. Освен споменатите Тайланд, Индия, Шри-Ланка и Мадагаскар, в списъка влизат още държави като Колумбия, Палестина и Бангладеш. Някои от стоките са уникални, защото са изработени ръчно от преработени суровини и затова магазина се радва на добри продажби и посещения. Abbiamo dei clienti che vengono tutte le settimane a comprare magari prodotti alimentari, l'artigianato comprano. Някои клиенти идват всяка седмица да си купят хранителни или ръчно изработени продукти, други ни посещават само при необходимост, а трети си купуват чанта просто така. Освен това продаваме страшно много неща, като например виетнамски шалове, които не са скъпи и често биват предлагани безплатно като подарък, както и някои колиета и бижута. Имаме скъпи, ефтини, привлекателни и по-малко привлекателни стоки. Може да се каже, че като цяло хранителните стоки се продават много повече, отколкото ръчно изработените продукти. От друга страна, продаваме и много подаръчни комплекти, съдържащи артикули, за които сме преценили, че заслужават специално внимание. Затова, например, винаги имаме подаръчни комплекти около коледните празници под формата на кошници. Също така имаме периоди през годината, като Велик ден, Пролет или смяната на сезоните, заради която поръчваме нова текстилна колекция. Всеки период е свързан с нещо. Правим и промоции в различните магазини. В момента, например, имаме промоция на шоколада, поради което всичко относно шоколада бива обяснено с помощта на специални картички, т.е. промоциите зависят от периода. Il Gabbiano е социален кооператив, създаден по време на дейността на отец Емилио Марони и група доброволци с подкрепата на Лайенс клуб от град Канту и град Мариано Комензе. Този кооператив възниква в името на общия интерес на хората от местната общност за насърчаване на хуманността и социална интеграция на тези, които са в неравностойно положение, чрез управление на социални, здравно-санитарни, образователни и културни услуги. С течение на годините дейността и инициативите на кооператива се развиват и разнообразяват. Така той постепенно обхваща множество области на взаимодействие в сектора на социалните дейности, главно по отношение на предоставяне на дневни социални грижи по местоживеене, в това число здравно-санитарни и рехабилитационни услуги.
новата структура вече има изграден и бар-ресторант. През март 2006 година Il Gabbiano открива нова многофункционална триетажна сграда с площ от 2000 квадратни метра, построена върху земя, предоставена от общината. Този дом е изграден с цел да се разширят услугите за хора с увреждания, както и тяхната по-лесна интеграция и приобщаване към местната общност. През 2007 година е създадено и доброволческото сдружение Links, което има за цел да работи за социалното включване на хора с увреждания. По-настоящем те се занимават най-вече с организиране на занимания през свободното време, като провеждане на екскурзии, спортни и развлекателни дейности. Сдружението подпомага и семейства с различни обучения и информация, включително и с правна помощ. От 2010 година Il Gabbiano има 2 социално-образователни центъра. Работата им е насочена към изграждане на лична независимост, автономност и социална интеграция на хора с увреждания и тяхното включване в местната общност, като се обръща особено внимание на техните семейства. Още един социален кооператив е Акли Шеф. Девизът им е да бъдем част от хората, специализиране в приготвянето и доставката на храна за детски градини, училища и социални заведения. Кооперативът е създаден през 1998 година на базата на многогодишния опит на движение Акли в сектора на доставките и храненето в детските градини, училища и социални заведения чрез дейността на социалния кооператив. Акли Шеф представлява успешно предприятие на самонаемане на работещите в него участници. Зачитайки принципа на солидарност, заложен в неговия устав, кооперативът предоставя възможност за наемане на работа дори на хора с затруднения в включването им на трудовия пазар. Акли Шеф предлага оптимално съотношение на качество спрямо цена. Благодарение на тези качества, с течение на времето се установяват ползотворни връзки на сътрудничество с местните власти и кооперативът се превръща в важна опорна точка на снабдяването с качествена храна на училищата на територията на провинция Комо. Произвеждат се средно 13 000 ястия седмично, които се доставят в училищните столови на детски градини, на основните и средни училища в 35-те общини на провинция Комо. През летните месеци с храна се снабдяват летните лагери в множество общини. Ястията се приготвят ежедневно от квалифициран персонал с използването на подбрани суровини. Напълно се изключва употребата на полуготови или опаковани индустриални храни. Въведени са и някои органични храни, а днес около 40% от храната се произвежда от сертифицирани биологични суровини. Менютата се изготвят от диетолог изцяло според нормите на здравословното хранене. Ястията се доставят в училищата, като се транспортират в специално изолирани съдове, които запазват храната топла и прясна. Социален кооператив Акли Шеф има най-големия център по готварство в област Комо. Основният ангажимент и в бъдеще остава същият, а именно да продължава да работи за хората, обединявайки в едно принципа на солидарност с принципите на ефективност и качество. Това са едни от най-влиятелните социални кооперативи в Италия, по-конкретно в областта Комо. Кооперациите в областта на социалната солидарност вече от доста години представляват най-ефективния инструмент за работа, като се съчетават предприемачеството и солидарността. Не случайно в Италия те са една от формите, използвани за въвеждането на понятието социално предприятие. Както вече споменахме, Италия е държавата с най-много кооператори в Европа. Затова е един от най-добрите примери за държави, в които то не е достатъчно добре развито. В България идеята за социално коопериране все още не е много популярна, но не липсват подобни инициативи. Една от тях е световното кафене на диалога. Това е лесен за използване метод за създаване на мрежа от конструктивни обсъждания на въпроси, които касаят даден проблем от нашата действителност и ни вълнуват. Този метод в бизнес среда може да бъде именуван и по различни начини, в зависимост от целите. Творческо кафене, кафене на знанията, стратегическо кафене, лидерско кафене, маркетинг кафене, кафене за нови продукти и други. Всички те използват едни и същи принципи и формат, както световното кафене.
Глобално движение за подкрепа на различни разговори, касаещи глобални проблеми. Начина, по който се случва това така наречено кафене, е всъщност разполагането на 4-5 места около маси, разхвърляни в зала. В зависимост от броя на участниците, на всяка маса се оставят материали, листи от флипчарт и цветни маркери. На всяка маса се задава конкретна тема и участниците сменят своите места на определен период от време, зададен от домакина на събитието. По този начин могат да се обсъждат различни теми и участниците да обогатят знанията си и това да събуди интереса им към различни социални или каквито и да било проблеми. Историята на световното кафене е много любопитна. През 1995 година една малка група от бизнес и академични лидери се срещат в дома на Хуанита Браун и Дейвид Айзакс в малко градче в щата Калифорния. Никой от тях не е имал представа, че са на път да създадат социална иновация, която ще се разпространи бързо в целия свят през следващите години. Тяхната идея е била да направят голям кръг от хора, с които да обсъждат различни проблеми, но силен дъжд прекъсва това начинание и се формират малки групи, които записват своите идеи на покривки за маса и периодично сменят местата си. Така близо 20 години след началото на световното кафене, в България то е една бързо развиваща се социална инициатива. Друга такава инициатива е Живата книга, което е метод за дискусии по важни теми в реално време. От 2000-та година се прилага успешно в страни като Великобритания, САЩ, Австралия, Израел и много други. Представете си възможността да разговаряте с любимия ви автор. Методът осигурява това. Всеки, който пожелая, може да стане жива книга или активен читател. Живите книги отговарят на важни въпроси, а всеки участник е ценен със своя опит и знания. Живата книга на мой успех е човек, който разказва история. Своята история за значима тема. Той отговаря на въпросите и коментарите на активните читатели, които са се записали да го четат. Активните читатели могат да задават всякакви въпроси, като дискусиите между автори и читатели оставят незабравими спомени и дават безценни идеи. Има и още такива интересни социални инициативи в България, като пътуващо училище, театър за различните и работилница за интеркултура. Скоро може да имаме и социални кооперативи, защото, както разбрахме от това, което видяхме от Италия, те са важни за развитието на обществото. Общество, което да помага на хората, които имат проблеми със своето включване, на възрастните, които вече са дали своя принос към общността. Социалните кооперативи са тези, които могат да помогнат на всеки един човек. И 3 милиарда от населението на света, което се прехранва от кооперативи, може да потвърди това твърдение.